Разкажи ми за цялостната организация на събитието, което ще се случи в кафе Влайкова. Събитието се зароди от идеята, че аз познавам много млади автори, които обаче нямат поле за изява и са слабо известни, но те са хора, които имат какво да кажат на публиката. Затова реших просто с помощта на хората от кафене Влайкова да организираме това четене, за да покажем, че и младите имат какво да кажат и да споделят своите мисли, чувства и емоции. Разкажи ми какво ще включва самото събитие. Самото събитие ще включва автори от разнообразни жанрове в поезията и прозата. Ще имаме фантасти, ще имаме хора, които пишат за любов, хора, които пишат за реализъм, за обществото, които пишат за България, за нашата родина. Ще има и музиканти, театрали, хора, които са с разнообразни интереси и които могат да предложат много, не само в един вид изкуство. Кои са тези млади хора? Авторите, които ще споделят своето творчество, са общо 6, като това са Ана Аврамова, Мартин Петров, Цвети Рангелова, Ива Валентинова, Габриела Гранчарова и Божидар Иванов. След това събитие планираме периодично да организираме такива четения и съответно да каним още млади автори, които да споделят своето творчество с публиката. И още веднъж да напомня на нашите зрители, 27 април от 19 часа в кафене Влайкова. Елате и се убедете, че младите творци имат какво да предложат и че за нашата младеж има надежда.